Благодаря. Ще караме и така. Ja, дай назад. Дай ли. Се раздадох на вас. Там Бети. Да? Не знам вече какво съм дал. Слали? Слали сте? Добре. Дал съм го всички. Всички ги здрави. Са толкова много кошници. Ама дядо Поп няма яйца да даде. Затова ще дам тук да се почерпите така. Ето е катиера тук. Заповядайте. Най-голямата е катиера. Ами благодарим ли? Не гледам кокошки, ако има циферма, можеш да се получава. Ама няма къде тук, не разрешават. Еко Госпос. Всичко добро. Довиждане.